mais. Te трябва да пазиш старта сега. Кой минава първи по късие? Да, финиш, нямаме пасти за финиша. Той един е много го дръпнал. Кой по идеята даже да помни? То кой сега? Зета или? Зета е първия. Къде? Браво, аз тръпвам. Вие да не мислите, че би Ванко, бе? Това даме. Какво правиш ти? Ай пак! Ами аз да е да го питам, бе, аз той да учи прямо. Дай пак! Дай пак! Отново! Я го пъти. Ване, дай го ми! Дай го ми! Да, няма ми да се. Гуми на втора върти гуми, е. Боба, кой? Той за Иван е за силна, ладно. Сега, аз много паскам, сами си ще се губите. Я питай, ходи за Google, как прави пред нас. От място стои на първа и прави дън, не скуча. Скучаш втора и почва дън и върти го. Ти дадем, че Иван каже, че аз съм това. Как ти, Данчо? Оля, стой критика. Моги? Не, топличко. Фърлят дърва на слънце. Не фърлят дърва. Пари са. Това да прави. Мета белата, къде става? Къде Не става? мога, след кай че се пречиш. Вижте За кей след кавицата. не мога. Вижда се до някъде. Тя да закрия след кайцата, да. Пак датко го изпревари. Не, здраво. Лапка е, помни. Лапка дивни. Дези струва. Планата. С пандела. Кото е чар... след кай. Ето са вътре от той, бе. Планата къде е взел от сервиза. Кои дърва бехте, че? Свиса! След тръбата! От тръбата! Ляво, дясно, направо там. Вейза там е! Вейса! Иска сървен. Карай, ти гръбни кумата. Карай да се подия. Я виж другия. Не, другия не. То пак се вижда. Кой? Тя другите песни, айде. Кой победителю? Ти оформи сега, това се гледа хипорика. Ванка! Ти оформи това, където на стои човек трябва.